Здравейте, приятели, аз съм CraftRazvie и това, което вие виждате на своите екрани е Алекс. В момента се намирам в Американския, в София и нека той ви обясни защо съм тук. Здравейте, днес тук, където Дани е дошъл при нас, се организира международен научен панаир Fission, който ученици от цяла София и България организират научни проекти и ги представят на нашия научен форум. И сега да ви разкажем малко повече за целта на нашето събитие. Целта на нашето събитие е тук да дадем възможност на учениците да преминат отвън ограниченията, които класната стая и учебната система в България им поставя и да могат да направят нещо, което им е интересно и забавно в сфера на науките или, или част от учебната програма. По този начин учениците имат възможност да представят свои проекти, които след това ще можете да видите на видеото на Дани и да се насладите на всичката магия, която се случва тук вътре на този фестивал. Перфектен момент да те снимам, а? Ям си тортата. Искам да те снимам как ядеш тортата. Искам да те снимам как ядеш торта. И ще правим холивудска звезда. Ти не трябва ли да снимаш как има два видео? Аз снимам всичко. Алекс, да. Искаш да те снимам сега в момента, как ти гори ръката? Искам, айде. Айде. Може да ми запали с ръката? Да, едно видео снимам сега. Ние си му давам кирпо, сходим доста мекки. Ние му трябва, имам кирпо. Ние добре ще ми го хлопа на Дани, какво прави? Значи и слагам ръка. Слагаме чиста вода в една пива, като прибавяме течеството, какъвто цвят искаме и ние. И разпъркваме с въркапо. Да, в нашия случай четно. И бълго, за да се разтвори самата
Да, хубаво, че ако ти се запали отстрани, може да те позаболи малко. Ох, дай са по главата малко. Не, това беше много яко. Заболя ли те? Не, чувствам се като пироман, като аватар. Много ви е яко. Надявам се и на хората да им хареса също. И така, ми да преминаме натам. Айде. Мерси. Може ли да помоля да кажеш цялата идея на видео? YouTube. YouTube. Само за YouTube. YouTube. Може да пратиш? Мога ти напиша канал. Е сега. Това е нашата идея за градът. Като той ще бъде зелена, не си както бъждат в филмите. И човек ще живее в домашна природа. И има два типа зелени. Тези сферичните, които могат и ще могат да летят. Това е ферта, която е само инструктивна в този случай. Иначе би трябвало да е доста по-голяма. И след това тези кръщи е, че си мато град се състои от един основен и тези училища е абсолютно отделно смейство. И когато едно смейство реши чисто да живе някакъв родител в някакъв родител град, някаква различна държава дори, то може лесно да заварим дърво и да се там. И да се закрепи за някой пол там. По този начин ми изглежда една къща. И на финала, разбира се, един за нас проект, който наистина много ни харесва, който получава отново една скромна награда и това от 100 лева, трябва да го кажа. И разбира се, не жарим си научим си кажанския телефон е City of the Future. Be happy. Какво да кажа, хора? Деня беше уникален,
Всичко беше страхотно. Просто не знам как да го коментирам. В момента вече е неделя. Имах малко работа и затова чак сега едитнах видеото. Сложих само най-доброто и съжалявам за големия шум и че заснех само толкова. Обаче не можах да заснема повече, защото имаше работа и така нататък и се имаше някакви неподходящи моменти и така нататък. Опитах се наистина сложа най-доброто. Надявам се видеото да ви харесало и съжалявам за шума от туалетна на бакграунд и за това, което се изпусна току-що. Не му обръщате внимание. Съжалявам и за кочината, която е зад мен. Надявам се влога да ви е харесал. Кажете също така дали ще ви харесат още такива видеа, да има в бъдеще смисъл от евенти. Не е като аз до сега да не съм правил клипове от евенти. Не изобщо. Но това е първият такъв тип клип, който правя, смисъл от по-научна среда или как да го кажа, не знам. Не знам. Отново се извинявам за всички бакграунд звуци, просто не съм сам вкъщи. И още един път искам да благодаря на Алекс, който ме покани на това събитие за да го видя, да го влогвам и така нататък. Също така ето това тук е Никол. Тя беше главен организатор на това събитие и тя най-много се, как да го кажа, най-много се промори на това събитие, измъчи и така нататък. И така. Аз бях Крафт Разбие, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се за клипа и чао! Те бакграунд звуци ще ме дадат.